Здравейте, приятели! Аз съм Милена. Добре дошли в моя канал и поредното за него видео. Днес това видео ще е по-различно, защото ще се гримираме. Да, правилно чухте, ще се гримираме. Както сте чували и в мои други видеа, съм неизряща и сама позиционирам камерата си, така че се надявам да виждате всичко. По принцип не обичам да го изтъквам, но в случая на това видео може би ще се наложи. Затова и го изтъквам. Леко съм безгласна, това е защото съм леко болна. Но сега намерих време и сега седнах да снимам това видео. Тази година съм 12-ти клас, имам така доста за учене, подготовка за матури, след това за университет, така че може би ще имам доста по-рядко видео в канала ми. Не, че по принцип са много често, но искам да благодаря на всички, които гледаха последното видео от рубриката Ключът към успеха и още нещо. Ако имате идеи за гости, които да каня в рубриката, ще се радвам да ми напишете долу в коментарите. Доста дълго стана това интро, но в днешното видео, както казах в началото, ще се гримираме. И както казах също, да, правилно чухте, ще се гримираме. Намерих вариант за грим, който ние неизрящите можем да си правим сами. Разбира се, съвсем ежедневно, съвсем леко, съвсем неутрално и както казват зрящите на цвета, който ще видите в момента, прасковено. Така че ще започнем с грима. Той ще бъде в няколко лесни стъпки с само 2 продукта. Добре, не, 3, но ще ви покажа. Първо ще си почистим лицето. Това е една кутийка, която кутийка си държа моите тампончета. Отваряме я и ще си вземем едно тампонче, с което да си почистим лицето. Оставям я до мен отстрани. Ще си почистя лицето с малко мицеларна вода, не за друго. Аз съм го измила преди видеото, но просто е по-чисто. Но преди това ще подготвим продуктите. Ще подготвя първо червилото, което е ето това червило. Това е биокозметика. Поръчах си го от една дама, от една фейсбук група, който сайт не ще сложа долу в описанието, където може да разгледате какво твори тя. Но тя се съобрази с моите изисквания. Така че подготвихме червилото. Сега ще подготвим и така наречените сенки за очи. Защо изглеждат така? Защото това всъщност е прасковеният цвят. Ето го, надявам се да го виждате. Това всъщност е прасковеният цвят, който аз ще сложа на очите си. И това е било, както тя ми каза, под формата на червило, което тя ми го нанесе в стига, за да може да става и като сенки за очи. Затова така. Изваждам си мицеларната вода, ето мия, която мицеларна вода е в съвсем обикновено шишенце за пътуване. Или така наречените travel size шишенца. Така, започваме първо да почистваме лицето си. Обяснявам, за да може да знаете какво правя. Извинявам се, падат ми нещата. Но взимам едно тампонче за лице. Моите са малко тънки, така че може би 2 ще бъде по-добре. Да, може и повече да взех, но по-добре да е дебел слой на тампончетата и надявам се да виждате всичко. Малко калпава ми е капачката на мицеларната вода, но ето сипала съм си на тампончето и просто ще си нанеса леко по лицето. Ето. Сложила съм си тук към очите също. Така, започваме с първото нещо, което всъщност ще бъде моите сенки за очи. Мицеларната вода е прехвърлена отстрани при тампончето, което сме използвали, за да не ни пречи. И това, което правим е ето ги сенките. Сега ще дойда по-близо, надявайки се да виждате всичко, но така. Отварям ги, завъртам, за да излязат навън на самите
И мисля, че много излезнаха, но още малко ще ги иска. Така. И просто това, което правя е нанасям си на окото с въртеливи е сложно да се каже. Даже въобще не се казва въртеливи, но правя си нещо като чертички. Просто. Все едно оцветявам окото. Сега го правя в обратен ред. И така, и така. И така надолу също. Додолу, додолу, додолу. Разбира се, винаги карам да ми поглеждат. В случая няма да карам никой да ми поглежда. Ще се доверя на това, което вие ми напишете в коментарите, ако ви харесва грима. Разбира се, както казах, това са неутрални цветове. Смисъл, така сме се съобразили с въпросната дама, за да отива на всичко това, което. Дори да се намажа, да не ми изглежда грозно на дреха, която не отива на този цвят. Така, едното ми око е готово, надявам се да го виждате. Сега преминавам към другото, което ми е доста по-трудно да си правя, честно казано. Но, ето го. Правя абсолютно същите движения, просто някой път ми е малко по-трудно, както сега. И окото ми е доста твърдо в момента, така че не знам защо, но така. Малко ще вкарам това, защото ми е много изкарано и ще стане накрая проблем. Ето така, мисля, че е добре. И тук ще си нанеса още веднъж с ето така на... Разбира се, ако искате такова видео, друго, мога да направя. Имам едно такова същото за устни. Ето такова стикче, което може да направим прасковен грим, който да е изцяло прасковен. И ето ми ги и двете очи. Надявам се да ги виждате. Така, отделям си това. И последната стъпка, преди да приключим видеото, това е нанасянето на червило и всъщност виждането на нашия финален резултат. Така, ето го червилото, надявам се да го виждате. Той е цвят какаов крем, така го се води. Сега и него ще го изкарам малко повече и ще нанеса. Така, тук мисля, че е добре. Така, готови сме и с червилото. Разбира се, винаги може да има малки неусъвършенства, които винаги може да се почистят. Аз съм си взела тук малко домакинска хартия и по краищата ето почиствам. Надявам се да съм го нанесла добре. И в крайна сметка това е нашият финален резултат. Както виждате, тук мисля, че се вижда по очите. Но както виждате тук, малко червилото е повече от другото, затова любимото ми нещо е това с размазването, което повечето правят. И всъщност това е моята финална визия за това видео. Отново показвам продуктите, които използвах. Това са ето тези сенки за очи и ето това червило. Разбира се, вие ако искате може да си закупите дали същите цветове или други, но аз по принцип предпочитам по-неутрални цветове грим, защото може да си отиват на всичко и може да се гримирам сама. Разбира се, за специални поводи винаги се доверявам на професионалисти.
или на Гери, която ме гримира, или на някой друг, но на себе си ще се доверя рядко, примерно само за едно слагане на червило, но това е финалната визия. Сега ще видя дали мога да ви взема, за да видите, може би от по-близо. Ето, това е моята финална визия. Надявам се да ви е харесала, надявам се и добре да съм се справила, защото всичко тук се случва на магия. Ще се радвам да ми напишете долу в коментарите как съм се справила. И разбира се, да дадете палец нагоре на това видео, да се абонирате за канала ми и да ми напишете в коментарите всичко каквото пожелаете. От мен чао! Отивам да си чистя грама, така че до нови срещи!